Така, ето набързо да покажа. Получаваме някакъв имейл и какви правила може да направим. Така, допълнителни опции. Сега, ако е от еди кой си подател, ако има полето относно, ето did you just login here Габарово, ако съдържа такова, ако е изпратено до, освен в полето относно да съдържа нещо друго в самото тяло на имейла. Чрез еди кой си акаунт да е изпратено само до мен. Дали е важно, конфиденциално, дали има някакъв флаг, примерно, виж го днеска, утре, тази седмица и така нататък. Скрито копие, явно копие, конкретни думи в тялото, получател, изпращач, категория, виж ги, прикачен файл. Така, какво да го направиш според предните критерии? Премести го в папка, подпапка. Направи му копие, сложи му категория, изтрий го, препрати го като прикачен файл, сложи му някакво флагче, даже да го изпечаташ. Напред. И тук вече има освен ако. Освен ако и си избираме някакви критерии. Примерно, ако е към мен, принтирай го, освен ако не е маркирано като конфиденциално, да речем. И така работят руловете.